първи вибратор до последния, първи 10 стар до последния, всяка година ме канат и не желая да участвам. И ще ви кажа защо. Да не звучи като демонстрация, искам да ви кажа, че много пари предлагат наистина, особено на последния ден Синстар, даже на тези Синстар са VIP Dance, вече беше голямо надцакване. За съжаление, аз не приемам като положително изявата на моите колежки, защото според мен, когато човек се хване с нещо, трябва да го прави както трябва, а не да се хваща в 100 неща и стоте да не ги прави както трябва. Защо не ми харесва това? Защото това е едно забавление, което се предлага на хората и не мога да кажа, че е на много високо ниво. Не е възможно за 3 дена, че и за 7 дена да се направи един танц и той да бъде на някакво ниво. Един танц, за да се измисли, да бъде хубав и да се научи, иска много повече време. Похвално е това, че някакви хора полагат усилие да се научат да танцуват. Но на мен това, което не ми харесва в тази идея е, че една група много находчиви хора, които са продуцентите, използвайки суетата на друга група хора, които са известните звезди, които може би не само суета, ами и заради пари, защото всеки този живот има нужда от пари, жалкото, че никой не си го признава, всеки казва, че е там, защото заради предизвикателството, но всички те са добре платени, както и в VIP Brothers всички работиха за каузата, но нито един от тях не се отказва от хонорара си в името на... И да кажа, аз отказвам от хонорара си, го давам за каузите, но събираха пари от хората. И в крайна сметка събират пари от точно тези хора, които живеят много трудно. Вие знаете, че в момента ситуацията в България е много тежка. Хората, понеже може би не разбират каква е цялата схема, се подлъгват, пращат SMS-и и така забогатяват продуцентите и звездите. Тази схема не ми харесва и затова не участвам в нея и няма да му помагам. Аз знам, че това е много популярно и много навсякъде по света е много атрактивно и това е страшно шоу, примерно да видиш някой, който е певец, как ще се съвлече и ще танцува или ще се излага или там каквото иде. Това е буквално един цирк. Това е нещо като жълтата преса, нали? Но не ми харесва, че те забогатяват на гърба на хората, които не знам защо гласуват. Това е просто... Няма пари да се платят тока, но плащат SMS-и. Така. Това е. Други въпроси. Това беше интересен въпрос наистина. Аз не съм се замислила за това, което вие казвате. Едно такова състезание би спечелило само от вас. Въпрос на личен избор, както казвате. Въпрос на личен избор, да. Аз, примерно, за мен не е нормално. Аз съм на възраст, в която мога да се занимавам с спорта толкова, колкото да се поддържам сложната форма, но едва ли това, което аз мога да направя, ще е нещо толкова впечатляващо, да достави някаква естетическа наслада на хората. Има млади момичета, които танцуват прекрасно. Аз бих правила спектакъл, в който да ги взема те да танцуват. Да, това ми харесва. Да, и хората ще идват, ще си купуват билети, ще гледат нещо красиво. Аз съм в възраст, когато мога да уча момичетата да танцуват или играят гимнастика и не смятам за нормално едно общество, в което аз, за да си изхранвам децата, че трябва да съм принудена да танцувам в VIP Dance, за да изкарвам пари, вместо да стана треньор, примерно. А други хора, които са поели ангажимент да бъдат треньори, танцуват. И от това какво се получава, сами може да видим. Имаме танцевално ръководство. Бихте ли участвали в някаква благотворителна? Аз съм участвал в много благотворителни каузи, но зависи каква е, защото Big Brother беше обявена за благотворителна кауза. И тя в някаква степен беше, въпреки че там пък цирка беше още по-такъв, на още по-ниско ниво. Нали, в Dancing Stars се танцува, това било много престижно, там не, но пък там поне наистина сега, доколкото наистина са дали тези пари, не знам, че не следа. Ако са ги дали, браво, аз бих участвала, даже много пъти гласувам с SMS и даже това попитах, когато нещо ме мотивираше да участвам в VIP Dance. Казвам, защо тези хора, като толкова искат да правят някакво добро заболение за хората, не го правят без гласувания с SMS. Защо просто не правят едно шоу по телевизията? Който иска гледа, който го харесва, не го гледа. Защо трябва да гласуват хората? Защо тези хора, които гласуват
бъдат СМС, примерно. Наистина не се покажат по телевизията всички тези нуждаещи се, кой за операция, кой за трансплантация или бедни хора. Нали, както и във Фейсбук, и знаете колко каузи имам, в такива участвам и гласувам. Защо тези хора, които дават гласовете си за VIP Dance, не дават гласове за подобни каузи? Но има една приказка, нали знаете, не е то, който е дебаницата, то, който му е дава. Други въпроси? Слушаме ви. Момичета, не ви ли интересува как се поддържа тя толкова млада и хубава до тези години? Сега трябва да направя реклама на един козметичен салон. Така. Искам да ви кажа, че тази цялата пропаганда, която тече, че само красивите успяват. Нали разбирате, че за всичко това сте големи фирми, с големи печалби. Не се вързвайте на тези неща. Особено когато сте млади, вие сте красиви просто защото сте млади. Не се връзвайте на това, че успелият човек е само красивен човек. А човек мога да ви кажа, колко и банално звучи. Освен ако не се снима за полица на Playboy, примерно там, е красив от това, което излъчва. А за да излъчваш, ще трябва да имаш нещо вътре. И дори да си някаква страшна хубавица, нарисувана с фотошопа на корицата, не кое с списание. В личен контакт, когато хората те видят, много бързо ще те разберат колко струваш и какво струваш. Повярвайте ми, независимо че аз също страдам от факта, че този свят не е добре, не върви добре като организация. И има много неща, които трябва да се направят. Все пак вярвам в това, че истината не може да бъде скрита, истината не може да бъде унищожена и че рано или късно този фалш, тази алчност, това безумие, което ни заобикаля, ще бъде унищожено. Не се подавайте на тези неща. Това, че ще сложите грим и ще изглеждате красиви, няма да ви направи по-щастливи. Дори, айде си представете само факта. Вие ставате, нали, гримирате се, правите се много красиво. Отивате някъде. Какво следва от това нещо? Аз, например, винаги питам дъщеря ми, защо искаш да се гримираш? Каква е целта? Искаш да ти завиждат момичетата, искаш да сваляш момчета. Нали? Трябва да има някаква цел, защото не, това не ме интересува. Като те интересува за какво ти е грим? Ти си млада, хубава, за какво ти е този грим? Нали, човек, когато го прави, някой казва, аз го правя за себе си. Защо за себе си? Защото ти седиш и се гледаш отстрани как изглеждаш. Не, ти се гледаш в очите на хората. И когато ти си много атрактивна, много гримирана, много облечена по последна мода, хората те гледат така. Само че вие давате ли си сметка какви са тия погледи? Жените, които ви гледат, момичета, които ви гледат, какво правят?